което, дай Боже, да бъде от добро по-на-добро. Казвам огромно удоволствие, защото в тези 30 години, които вие преживяхте, още в самото начало Техническият университет започна работа с НПП Космос. Тогава Техническият университет се казваше Висш машинно-електротехнически институт Ленин. Точно. И от самото начало до сега, въпреки перипетите на съдбата, ние, Технически университет, поддържаме дружески, братски, ползотворни, съзидателни връзки с НПП Космос. За което искрено ви благодаря, защото тези връзки са полезни както за вас, така и преди всичко за нас. Има един голям поздравителен адрес, който не смятам да ви чета, но в него, както каза господин директора, между 30 и 40 години това е време периода между мъдростта и богатството. И в този поздравителен адрес е записано просперитет на НПП Космос. Благодаря ви.